Не съм се подготвил, че направо. С кой съм? С метака има някой отзаде. Добре, намерих я компилацията. Супер. Ready to play. Една минута по-кратко от останалите, но пак е някаква компилация, по-ще изгледаме така. Започвам, аз съм си открил това. Каубой и индианци играем, ти ли? Нещо такова. Предполагам, че да. Пък ще видим какво е. Бе, дед мат си. Ще си играем на каубой. О, имам някаква брадва. Back Mountain. Да си слагам шапката, каубойската. А? Какво правим, какво правим? Бим се. Аз май... Имате пистолети по картата. Това е само с пистолети и такива каубойски пистолети. Ако забелязвате. От уния дето стрелят поведнъж и презареждат бавно. И ланшотват, ако оцелиш добре. Включват и бухалки. Може се... Брадвички е мене, защото сме индианци, явно. Не! Ланшот! Някъде вътре трябва да е пистолета. Не мога да се кача. Къде сте вие, бе? А, видях някой. Кой ще ми дойде тук, ако посека си? Ох, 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 някъв! Ела ми тука! Ела тука! Ще посека! Имам едно малко брадва! Изпъс него! Чек бега 0 нивоът! Кой си, бе? Къде сте вие, бе? Индианци такива! Леле, тук е изкачат отгоре! Охо, той му го набих из жестоко! Това бях аз? Ти чудо, бе! Ооо! Ооо, молотов! Бум, в рамото, бум, бич, get out my way, бич. Така. Чек, вие сте с пистолети, какво? Еми, взимайте вие, бе. Леле, къв си ти, бе? Оле, боже. Пистолет, има пистолет. Качу се. Тъндъм, търъдъм, дъм, търъдъм, дъм, търъдъм. Къде ги фърля, бе? Джак Спаро ще умре. Търси Фак. По картата. Дай, правим ги. Не мога да го оцеля, бе. Правим ги. What the fuck? Кой е стрелял този, бе? Е! Така, аз не мога да се намеря пистолета, ако се намеря. Ще е хубаво. Oh, my heart is broken. Леле, аз съм само с брат Ву. Леле, вие ни настигнахте, бе, лъдър. Храсти те, бе, храсти те, бе. Ааа, такво ще го оцеля. Мале, това вашия е най-бахти килстрика. Не, той ме обърна, човек, направо... Вкара ми черепа отзад. Losing streak. Молотов, бичис. Хедшот. Пистолет, пистолет, пистолет. Бум! Мерси, пак ми оцеля гръв. С пистолет вече. Опа. О-хо-хо. Намерих пистолет и някой ще ми го открадне. Та жена е много нагла, избири половината отбор. Мале, World Gamer-а направо. Йоло! Фак, не мога уча. О, фак. Пич. Тука не се ли отваря, бе? Не бе, това е отвън. Не! Ла, ла, ла. Падай! Не, оцелихте! Сърцето! Това беше... Добре, аз не те такова проснах долу, ще не умря. Това беше в дропчето по-скоро. Ооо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 
Абе, ние губиме. Вена! Ще ти изям дропчето! Ой, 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 къде си? Аха! Ау! А това беше друг, не беше ти. О, аз го довърших. А така. Бието го. Аре бе, нашия отбор, стегнете се, аз съм на първо... Мале, нашите са ретарди. О, той то ста... Как горе, какво има, че се качваме горе, бе? О, не. Кой цели, бе? Кой цели, бе? Не, фак. Пустава, бе, къде съм аз? О, фак, о, фак. То направо ме размава, пич. 5-0 съм. Под него. Найс, найс, найс. Ми, ние ако нямахме...
Мога оцеля. Е. Аре бе. Пистолет. Вие ни водите само с 2 кила. Човек, аз някъде долу се шлайфвам. Аз опитам да взема пистолетче. Не, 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 не. А, така. Очаиваща работа. Ама то е много трудно да вземеш пистолет само. Аре бе, аз въобще не мога да уча отдалече с пистолет. Аре бе, братво! Браво. И пак му убиха. Мале, вие направихте 1000 кила, бе. Спрете се, бе. Хора, имайте малко милост. Много мърси. О, 2 пистолета. Малко как да влезем вътре, бе? Ма то са отвън, бе. Няма как да влезеш, те са отвън. Да, ето са отвънка. Yes. Рекът. Ох, вие защо сте толкова много? Читам никой. Кой си ти? Кажи къде има някой. О, някой стреля. Умри, бе! Не. Ама да. Не. Не. От 1000 страни аз ако мога да се разчекна тука. Човек, аз не мога да вляза вътре. Къде вътре да влизаш? Аз съм вънка. Ама къде вътре да влизаш? Къщата там, сградата. Се влиза. Пак не мога да разбереш. Аз съм някъде вънка, извън планините, разбираш? Не! Фак, хелп, хелп! Спрете! В принцип, пистолетите са отвънка. В смисъл, те не трябва да влезеш никакви къщи. Ние сме отвънка и се стреляме. Да, ли, аз съм най-горе сега. Сега ще вляза. Ние сме тук и с градчето главно. Аре, не! Човек! Не мога да се оцелим половин час. Еба ти фейла. Вена! Не, нищо не правя си. Виждам! Не! Нищо не правя! Умри! Човек, виж на нашата статистиката. Той е вашия ви кери, ама жестоко ви кери. А то спич не спира само с брадото да атакува. А така. С брадата. Вие си имам пистолет. Не! Не! Падах ти на колене! Имай милост, бе! Аре, бе! Мале, погледнете му статистиката на този. Е, what? Абе, знаете ли, че вие сте двама човека повече? Не, то само така изглежда. То сега оправдание търси. Чакай бе, ама изчакваме, аз си правя двубой един в един пък. Бе, къде са тези, бе? Ого, някой стреля. Града. Шадова стреля. Умри бе! Но не мога ми лучи. Ела ми бе! Не мога ми лучи. Ти сигурен ли си? Аз мога да няма амуници пък. А! Изрод! Извън са с братвата, не ми трябват пистолети. Пистолети са за слабаците. Ела ми бе, ела ми тогава. Къде си? Не знам. Ето с Виктор, ела тука! Ела тука! Виктор ли си? Какъв си? Ето не беше честно. Какво? Не мога да го целя. Това Виктор не знам, че не можеш да чуеш. А, аз съм имал пистолет. Не! Не мога да оцеля въобще никой. Кой си ти, бе? Кой си ти, дед тичаш там, ела тук? Не! Не! Опа. Аре бе, човек, то мое, какво прави? Оооо. Един куршум. Точно отгоре, бе. Някой на по-малко. Losing steel. Ооо, Вена, това ти ли си? Не. Е, не. О, пак пропуснах. Тук с зуката чакам само. Аха. Знам те тебе. Долен кемпър. С една базука. А, умри бе. Умри бе. Дай ми пистолета. Не, не, това е долу, това е долу, това е долу. Ох, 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 ох. Идват за мен.
Идват! Ааа! Горе, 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 горе! Уби го! Серата на живота си обаче. Пистолет. Ние имаме 17 секунди, вие не ларате пръста за последно. Тука съм ме. Е, ча, лад! Той дори не си беше извадил пистолета и ме уби. Е, кажи ви какво е това. Дори не си беше извадил пистолета. Това ти ли си вена? Не. Бум. Лузер. Изис. Садфейс.